постоянно следиме какво се случва. Ние сме дошли не на почивка. Гледащо е замерването, статистиките, които се вадят на децата. Чат GPT много помага за разчитането и мога да кажа, че нали, какво мислиме ние, може би няма чак такова голямо значение. Има значение какво казва вечерта, когато се чуеме, защото телефоните се събират и само между 9 и 10 имат децата телефони. Всеки Божи ден е изключително впечатлен. Всеки Божи ден разказва, не преувеличавам, с детайли разказва какво се е случило. Сега хубавото е, че има и състезателния момент, нали, защото все пак това са състезатели. Всеки ден казва, аз направих това, миналата седмица спечелих това и това. И определено нямаме търпение да се завърне на терена, видим какво всъщност се е взело тук.